това кратко видео ще ви покажа как бързо и лесно можете да направите запис от своя компютър и да го прикачите в класната стая. За целта, вие вече сте в класната стая, отивате на заданието, което съм ви поставила за часа по музика. Натискаме върху него и ето виждаме какво се иска от нас. Иска се да изпеем своята любима песен, без или с съпровод. Преди това трябва да репетираме, за да сме сигурни, че ще изпълним добре, да разгледаме материалите, които съм прикачила в папка музика и да пристъпим чак тогава към изпълнението на заданието. За да направите записа и да успеете след това да го прикачете съвсем сами, ето тук отдолу виждате ли съм ви прикачила един линк. Отиваме върху него, натискаме с ляв бутон на мишката и ни се отваря ето това приложение, което е изключително лесно за използване. Това ви е микрофончето. Когато сте готови, вие трябва да го натиснете и ще стартирате записа. Разбира се, предварително трябва да сте решили дали ще изпълнявате песничката с или без съпровод. Аз съм решила, че ще ви покажа с съпровод. Натискам. Над слънчаните полета пеят ледени звънчета, писана шейна премина бялата върхина. Над слънчаните полета пеят ледени звънчета. Така, достатъчно е, за да мога да ви покажа как се случват нещата. От квадратчето натискаме, за да спрем записа и ни се показва ето това поленце. Натискаме Save или Запази и излиза това, което виждате на екрана, линка и също така отдолу под него имаме възможност да свалим записа на своя компютър. Първо сваляме записа, натискаме върху свали и ето тук долу виждате ли започва да се изтегля. Когато започне да мига иконката, запис компютър. Ето, започна да мига, спря, готово е. Натискам стрелката и оттам показване в папка, за да ми бъде по-лесно. И ето моя запис. Мога да го именувам, за да ми е по-лесно. Пиша Над смълчаните полета 2, защото вече имам един запис и е готово. Другият начин е, идваме тук, ляв бутон и вече сме запазили връзката. След което, ей тук горе виждате ли, идваме в моята любима песен, ляв бутон и директно сме отново в класната стая. Плюсчето и ни пада едно меню. В това меню ще се спрем ето на тези две иконки. Тази иконка е когато искаме да споделим линк или връзка, това, което току-що направих. Натискам с ляв бутон на мишката, излиза ми поленцето, десен бутон, постави напред и връзката вече се качва. Изчакваме. Готово. Това е единия начин. Има и втори начин, а той е отново от плюсчето. Аз ще ви го покажа тук. Натискаме. Само, че този път идваме на иконката кламерче или файл. Ляв бутон на мишката натискаме. Отиваме в компютъра. Откриваме песничката. Ето Над смълчаните полета 2. Прикачваме и вече сме готови. Сега, когато предадем своето задание, учителя го получи, натисне. Ако решим да изпратим връзката, не е нужно да изпращаме и двете, сами ще преценим кое ни е по-лесно, кое ни харесва повече. Ето. Над слънчаните полета пеят ледени звънчета, писана
шина премина бялата картина. Така. Ако ли пък сте прикачили записа, ще изглежда ето така при госпожа. Над слънчаните полета пеят медени звънчета, писана шина премина бялата картина. Кой от двата начина ще изберете е лично ваше решение. Разбира се, можете да направите запис на своята песничка и с телефон. Можете да запишете и себе си в цял ръст. Това също вие можете да решите. Но аз ви показах начин, по който бихте могли само чрез компютъра да изпълните своето задание съвсем сами, без да ангажирате никой друг. Сега ще се върнем в класната стая, където ще поговорим още малко. Ако има въпроси, ще ги зададете и ще очаквам вашите записи на песничките до 18 декември.